И здравейте, приятели! Вие отново сте в моя канал. В днешното видео ще играем Майнкрафт. Именно ще имам 3 рунда, в които ще правим различни постройки, природни явления и всякакви други работи. Така, имаме в един рунд 10 секунди, 1 минута и 10 минути за направата на тази сграда и каквото и да е. Така, пускам Майнкрафт и ще се върна. Така, хора, пуснах я. Така, в първи рунд ще строим кола. Там просто аз се опитвах да построя нещо, за да се приготвя, защото аз къвцам нуб и не мога да строя, просто не знам. И да, така, пускам 10 секунди и започваме. Така, хора, сега нагласям 10 секунди и започваме. Така, 10 секунди започват сега. Започвам 10 секунди. Мале, трябва да построя някаква кола. Мале. Аре бе. Скъв съм бавен. О, не. Хора, свърши. Това изобщо не е кола. Така, хора. Това е най-хубавата кола, която сте виждали. Така, тръгвам с нея и ще дойда тук. Така, тук сега ще построим отново кола, само че този път за 1 минута. Точно така. Този път ще е за 1 минута колата. Така, 1 минута започва сега. Така, хора, пуснах 1 минута да тече. Ето. Добре, равни са окей. Само че... мале, не знам как да я построя. Хора, не обаждате на никого, че не мога да строя. Буквално аз не мога да строя една кола. Защо и една кола не мога да строя? Толкова с голям нуп ли съм? Да, голям нуп съм, хора. Даже не знам сега как да я построя. Мале, остава 20 секунди. 20 секунди, нищо не направя. Мале. 20 секунди, за 20 секунди даже не мога да построя това. Така, хора. Ай, ще се изложим. Така. Не, свърши. Какво цъй, бе? Ти хем домат, хем ябълка, само че в кола. Мале, хора. Принципно е по-добре от тази кола, ама нищо. Така, сега, хора. Идваме тук и почваме да правим. Точно така, ще ме добре. Кола за 10 минути. Точно така. Кола за 10 минути. Така, хора. Глася 10 минути. Чакайте, че аз ще наглася 10 часа. Нещо аз не съм добре. Така. И 10 минути започват сега. Така, хора. Почнаха 10 минути. Почнаха. Не знам как да направя тази кола. Мале, аз коли. Общо взето всичко аз не мога. Не мога да правя в Майнкрафт. Разни работи. Така че очаквайте провал. Да, точно така. Очаквайте провал. Гледайте, аз не мога да направя един багажник. Не мога. Това не мога да направя един багажник. Гледайте. Това ми е багажник. Точно така. Не прилича на багажник, кари. Така. Така правим и така. И така 2. После правим така. Така. И още 2. После те. Оп. И така. Добре, хора. Така. Преди да не става на нещо. Май става. Не е от най-хубавите, ама все едно нещо става.
Сега да кажем. Така, добре. Да. Така. Стават 8 минути и 30 секунди. Добре, да кажем, че сме добре за сега. Да кажем... Не знам, хора. Ще напишете също дали в коментарите. Напишете в коментарите дали ви харесват тези постройки, които аз правя. Добре. Ние от най-луксозни, даже изобщо не е луксозна. Не. Не бива. Не бива такова нещо, хора. Никога не сте виждали такава трошка през живота си. Така, окей. Че да сега отбрал цели. Не, това не е така. И аз съм между другото да ви кажа, че аз съм най-бавният човек, който строи в Майнкрафт. Не знам защо. Добре, така. Мисля, от и така да се качва. Право и така. Да. Мама. Нищо не става, хора. Всичко правя на обратно буквално. Да, тук така. Тук не гледате, че е грозна. Да, грозна е. Познали сте. Перфектно сте познали. Отвътре е хипергрозно, но все пак. Да се правим опа. Да правим седалките. Оп. И тук е така. Добре. Ти ще стане като кемпер. Това е лукс кемпер. Да, може да се седне. Ето. Количката, не знам на къде съм даже обърнал. Те нататък. Добре. Тук ще направим нещо като килимче. И така, килимче ще направим. Оп. Я видим навънка как е. Тук готови ли сте? What? Добре, отвътре е хубаво, пък отвънка не е много хубаво. Ама хич не е хубаво. Мале хора, хич не е хубаво. Ама хич. Така. Тук мисля да са фаровете. Добре. Да, така ще са фаровете. Афилорала. Добре, мисля, че... това е кола от 10 000-те. Така. Ние от най-хубавата... Нищо така, какви детайли да изложа още. Така дали е добре? Не, изобщо не е добре. Тук малко ти не го гледате, просто е проблем малко. Брат. Това не е от колата. Така. Добре. Това нещо го махам и я да видим. Хора, нищо не стана. Да, хора, остават 4 минути и 15 секунди. Мисля, че съм готов. И според мен няма какво друго да слагаме. Тук сложа малко така като сирена. И да, изобщо не прилича на сирена, така или иначе. Фиолаба. И така. Да, добре. Така ще. Така, правим последни фарове и мисля приключвам, защото...
много добре времето. Стигнало ми, даже има и остава още. Ами да, хора, това е колата. Така, аз мисля да спирам времето. Така, хора, спрях времето. И това е за вършека на моята кола. Така, тя не е от най-хубавите, но все пак. Да, точно така. Както казах, не е изобщо даже от най-хубавите. Ето и сега тук да съм за... Тик-тик, тик-тик. Така, оп. Качва се на лукса. Ето тук, оп, ако сте детенци. Ето. Мам. Ето и сядаш. Сядаш и е така се возиш, пък ако си шофьор. Мале. Е така. Минг. И караш. Хора? Забравя съм вулана. Тата с кола е на електричество и сама се кара. Не е нужда от вулан. Хора, мисля, преминаваме към следващия рунд. Така, в следващия рунд ще строим иглу. Да, точно така, ще строим иглу до нашата красива кола. Така, почвам да строя иглу за 10 секунди. И точно започват сега. Така, хора. Почнахме иглото. Така. Как се строи игло? Как се строи игло, не знам. Хора, свърши времето. Какво е това нещо, бе? Какво е това нещо? Какъв сняг изобщо? Вижте сега. Ето, пише сноу пък. Хора, не става. Не съм доволен изобщо това игло. Така. Сега почваме иглу за 1 минута. А тя почва сега. Така почна добре. Мале, сега трябва да стане хубава иглу, защото аз така ли иначе не знам как е формата на иглу, но все пак. Така. Сега хичен съм бавен. Това не трябва да е така. Така. Добре, как се прави иглу? Мога да разбера как се прави иглу. Така. Добре, правим. Така. Така ли се прави? Да. Това е правилно, бе. Ако браво, аз не мога да строя нищо. Така че... То прилича малко на държме шапката. Ама, какво да направим, хора? Мина 1 минута. И какво е това за 1 минута? Това е голи? Ако вижте. Долу-горе. What? Хора, мина 1 минута. Буквално моето иглу беше ето така беше. Да, това не е иглу. Както виждате, това не е иглу. Както и да е, почваме го за 10 минути. Така, 10 минути иглу започва сега. Хора, сега имам брилянтна идея за иглу. Само, че това иглу ще е много по-голямо. Така да го нарека. Да, точно така ще го... Голям. Така са 4. 2 хълмчета. Не. И тук трябва. Ой, бака. Така. Не. Аре, бе. Така. 4 ли правим? 4 бока. Така кажи, бе, пешо. Добре, така.
Ще да направим 4 блока. Хич не е добре. За кого направих? Така. Да, точно така. В реката и там има една плаваща кокошка. Да. Аз от новата версия кокошките. Между другото и там масел. Го забелязах, когато дойдох на това място. Така. Аз не знам за какво бързам да имам все пак време да но не се отпуска много, защото накрая няма да стане никакво време. Както знаете, че аз съм бавен и не мога да строя и ми става грозно. Не знам какво ще направим. Така. Оп. След така. Формата изкарахме ли? Да кажем. Врата. Врата. Ето я. Добре. Така. Чакай. И отвътре да е сняг. Нали го все пак. Аре! Хора, остават 7 минути и 30 секунди. Какво? Кога минаха 3 минути толкова бързо, бе? Кога минаха мале. Не мога просто да строя. Това и как ще го правя за 3 минути, бе? Мен нима ли и срам, бе? Нима ли и срам? Не мога да построя едно его за по-малко от няколко минути. Така, това го махме. Оп, и така. Оп. Така, оп. Добре, изкарахме добре. Айме така. Да, хората така ще стои, не го гледайте просто, не му обръщайте много внимание. Те да влиза слънце, само го направих, ама не е за друго. Защо не мога да направя едно нещо? Вау! Така, сега, какво да направя? Какво да направя? Така ще го направя като има сняг. Красиво има сняг. Правим го. Оп. Ето. Добре, хора. Мисля, че съм доволен. Така влизаш в лоб. Чакай. Да, така влизаш в лоб. То налей го. И е така снежно. Да, точно така. Снежно. И сега ще на иглото отгоре. След отново е така да поставим малко сняг. Не се забелязва много да, но карай сега. Не мога върху стъклата. Както иде. Така. Мале хора, изобщо не съм фъкъл. Да. Така, сложихме сняг отгоре на иглото. Така някой човек идва, какво игло, вау! Идва, разглежда, вижда, че има сняг. Почва да потъва, вземем едно легло. Какво взех, бе? Защо съм взел второ легло? Трябва ми свещи. Тук свещите. Свещи са в контрол. Така ще, не. Е така. Точно така. Да. Така, ще легна да спа да го пробвам леглото. Да видим дали... Аз като спах и гледах този таван. Както и да е, хора. Не му обръщате на него внимание. Така, сега
Мисля... Какво да направя? Чакайте, друга идея имам. Имах де. О! Се, коя е тя? Може и така да направим една пътичка. Да, точно така ще направим една пътичка нататък. Е така. Ще води към нашата кола. Нашата бъдеща кола, която вие много обичате. Точно така. Вашата любима кола. Да. Е така. Е така. Тук. Идваш. О, добре. Измисляхме го. Какво правя? Е така ще... Харвей. Добре, хора, да много ви харесва. Да много ви харесва, защото нещо не ми се получава. Буквално го правя отново с сняг. Това не знам на къде води. Отиде. Все още малко ще го направим. И мисля да започваме с... с другото. С третия рунд, в който не знам какво ще строим. Ще ви кажа. Така. Правим го. Опа! Съм забравя, просто да го сложа. Както и да е, така. Идваме тук. Излизаме, вървим по снега, който води до... принципно никъде това не го гледайте. Просто води до никъде. Да, е така. И тук има стълбички. Оп. Да, това е иглу оф. Това е иглу. Изобщо не го гледате, защото не е иглу. Това е иготермия. Да, точно така. Измислихме го. Така, остава 1 минута и 3 секунди. Аз мисля, че съм готов и да. Точно така. Сега, какво друго да построим? Така, хора. Чудех се какво да построя и мисля, че се сетих. Да, точно така. Ще построим... Не знам дали ще стане, защото има 30 секунди. Не, хора, 30 секунди. Не знам дали... Защо? What? Какво правя аз? Мисля, че ще се получи. Не. Трябва да... Не. Не знам хора как да се получи. Не знам просто как да се получи. Ето. Какъв беше смисъла? Да. What, хора, свърши времето. Така, мисля да излизам вече. Излизам. Бягай за живота си. Така, хора, в третия рунд ще строим... Какво да строим? Гейминг сетъп. Да, сетих се. Направо на момента сетих. Ще строим гейминг сетъп. Да, това искам да се махне. Е така. Това мисля за копчета. Ще направя само една клавиатура и мишка. Така. Гласим само набързо 10 секунди. Така, 10 секунди започва сега. Не така. Не, хора. Се ларвшве. Е това. Аре бе! Хора. То са... Аре, се разкарайте. Да, хора, свърши времето. Да, това е клавиатурата. Ако ви е харесало, оставете по един лайк от мен. Чао. Ще гледам себе.
някакво чао. Али имаме още 1 минута и 10 минути. Така че... Така, започваме гейминг сетъп за 1 минута. Добре, аз съм много велик певец. И 1 минута започва сега. Колко да я направим голяма е така. Малка ще е, защото тук няма място. Трябва да построим толкова много наковални. Къде? Маме хора, 35 секунди остават. Ако ще направя за 35 секунди. Да, това са всичките копчета. Тя клавиатурата била готова. Ще направя мишката. Не ми беше това цвета за мишката. Не бе. Хареса. Така. И кабела. След да е така. Има сигнал. Да. Така, хора, свърши. Това е мишка и клавиатура. Почваме тук да играем Майнкрафт. Тук ще строим. Да. Цъкаме. Чакайте. Така, бързо бягам към мишката. Въртим я, така. Добре. Да, няма да се прави на шашов. Започвам направо гейминг сетъп за 10 минути. Да. Така, 10 минути започва. Така, не, малко кактусче. Сочен кактус. Сега ще направим също. Само, че малко по-дълго. Не мога да стигна, да. Не мога да стигна. Е така. Ау. Аре, разкарай са. Пате. Сега те 5 силвърфиша. Къде се взеха? Да, тук както винаги не му целя. Мале хора. Ще се накам. Става колко време? 8 минути. 8 минути аз сега почнах. Аз сега почнах. Какви 8 минути? Какви 8 минути? Не. Оле. Колко минути остават? 9 минути. Аз пак 9. Мале, колко съм изле. 7 минути. Така. Не е много хубаво. Тук ще се направя пода просто. За мишката, защото... Или той просто може да е стелката за мишката. Точно така, това ще е. Аз не знам защо правя най-съща клавиатура, като тя става тъпа. Това съм си аз. Да. Е така. Това няма да е мишка. Не се безпокойте. Така. Сега кабела на мишката. Ето е така. Така. Оп. Така. Така. И тук ще направим един гигантски монитор. Не е много гигантски, но все пак. Добре, не мога да оставя. Скибиди доп. Така. Добре, бързо. Остават 5 минути.
Така останаха 5 минути, бе, хора. Много съм бавен. И да, просто съм бавенчък. Строя принципно, понякога, не винаги. Строя бързо, пък сега нещо ми става и не мога. Оху. Аз се научам до така е. Така. Това го правим. Така. Мисля, че е топ. Не исках това. Какво? Ай, разкарай се, бе. Хора, пишете в коментарите. Това ли беше? Това ли е, което аз построих? Мале хора. За никакъв строител в Майнкрафт не съм. Точно така. Ето. Ще го направим по-дълъг. Нитро. Така мисля, че е добре. Мале, 30 секунди. Какво? Мале, дано да успея. Аре, махни цела, годинки. Мале, хора. 12 секунди. 12 секунди. 12 секунди. Мале. Добре, 12 секунди. Дали ще мога последна ограда? Така, добре, хора, свърши времето. И да, хора. Ето го, гейминг сетъпа за 10 минути. Ето го за... за 10 секунди и за 1 минута. Това е проба 12. Това е кола за 10 секунди, кола за 1 минута и кола за 10 минути. И го за 10 секунди, и го за 1 минута, и го за 10 минути. Да, хора, това беше епизода от мен. Ако ви е харесал, оставете по един лайк, абонирайте се за канала, за да очаквате още яки и забавни видеа. Ако искате втора част, ще трябва да съберем 20 лайк. И от мен, чао!